От автокъща AutoActiv предлагаме на вашето внимание нова оферта за BMW X3. Двойка, мотор, 177 конски сили дизел, новия фейс на X3 с теглич, с Parktronic, доста запазен джип, подчертаван 2-литров мотор, 177 конски сили, новия фейс. Чудесен джип с сервизни документи на реални километри, много запазен. Тонирано предно оригинално стъкло, 2-литров, 177 конски сили. Топ състояние, мултиволан, 6 скорости, климатроник. Предлага се лизинг към този чудесен джип. В момента разполагаме и с други интересни предложения. Може да ги разгледате в нашия вебсайт. Желая хубав и успешен ден от автокъща AutoActiv. От автокъща AutoActiv предлагаме на вашето внимание нова оферта за BMW X3. Двойка, мотор, 177 конски сили дизел, новия фейс на X3 с теглич, с Parktronic, доста запазен джип, подчертаван 2-литров мотор, 177 конски сили, новия фейс. Чудесен джип с сервизни документи на реални километри, много запазен. Тонирано предно оригинално стъкло, 2-литров, 177 конски сили. Топ състояние, мултиволан, 6 скорости, климатроник. Предлага се лизинг към този чудесен джип. В момента разполагаме и с други интересни предложения. Може да ги разгледате в нашия вебсайт. Желая хубав и успешен ден от автокъща AutoActiv.